Около час. Вътре всичко мина нормално. Обясниха ви какво трябва да правите. Знаете ли къде да чакате? Отвън. Аз бях говорила предварително, но той има табеля, така че няма как да се върнеш. Доволна сте? Добре. Благодаря ви. И аз също. Колко време чакате? От час и половина. Как ви се струва организацията? Добре. Вътре ви беше обяснено? Да. Трябва ли да попълвате декларации за местоживеене? Не. Не. Право отивате и да се къде си? Доволен ли сте от организацията? Може би трябва малко по-добре да е организирано, малко по-малко да чакаме. Може би още една избирателна секция. Може би, да. Не много, 30 минути. А вие колко време чакахте на опашка? 1 час. 1 час. Това добра организация ли ви така? Според мен не е много добра организация. По-добре ли от европейския, от изборите за Европейския парламент? Малко по-добре сякаш. Да, нали малко по-добре с опашката. Знаете ли на коя опашка трябва да чакате? Не. Още знаете ли дали сте на правилната опашка? След едночасово чакане, сега разбрахме. Излезе ли някой посолство да ви каже? Или трябваше да видите... Не, никой ви просто попитахме там. Човек къде е остана там да пуска да... Значи трябва да стигнете напред, за да разберете на коя опашка. Колко време чакаме на опашката? Близо 1 час чакаме и като гледам още не знам повече. Предния път се подавахме на оплакване, официално оплакване и са се взимали тези хора въобще абсолютно нищо преди. Какви опашки бяха. Предния път чакаме да се вътре. Сега е трагедия. Не смятате ли, че са се взели полука от миналите избори? Абсолютно никаква полука. Значи предния път имаше златен скункс, мисля, че ви го дадахте. Сега трябва да дадете още някаква скункс. Не знам, те сигурно скунксовите ще свършат. Тук е там също я, обаче вече се така ли? Вече да. Доволен ли? Доволен съм, че има доста хора, които въпреки големите опашки не се отказват и чакат до последно. Сега за вътре не знам каква организацията, но се говори, че е доста зле. Има само 2 кабинки. Според вас колко е нормалното време за чакане на подобна опашка за избори? Предишния път гласувах в България и доста бързо става. Повече от час вече мисля, че Добре. не си имайки вече времето, че ако влезеш, ще